Здравейте хора, добре дошли в Крис Кафези. Днес ще качваме видео на Майнкрафт. И Тео ще играе с мен и ще се включвам след малко. Играм част четвърта. В момента, както някой да е видял моето видео, което качих преди 2 секунди. Функционира. Преди 2 минути ще види, че днеска ще качим част четвърта, а утре част пета, нещо. Айде бе! Почваме да играем! Искаме да ударим 50 000 лайка. И 50 000 абонати. Защото обичам да получавам абонати, ще се видим след малко. И продължаваме. Хора. Така. Една битка стана. Каква битка, бе? Аз влизам да играя Майнкрафт. Тео, гледай. Тео. Опа. Спаснем. Така, хора, продължаваме. Аз съм... Да. Тео нагласа, защото е първи номер, аз съм втори номер. Така, да Фан Студио, абонирайте се. Крис Кафези, абонирайте се за Крис Кафези да спечели 50 000 абоната. И това е нашия свят. Имаме един друг, който не го качваме на видео, той става по-ляко. Той е амайте. И сега ще да тесам пещера. Знаете къде е? Вин пещера, там има най-много жертви. Защото ние с Тео като намерихме, питай. Тео, кажи какво става? Аз съм с кожените бутушки, още не съм издавки на мен. Много са ми яки. Кожен. Коженки са, виж. Ма поне си с кожен, аз нямам нищо. Сега отиваме да търсим пещера. Къде? Тео, къде ще е пещерата? Е, там някъде да има. Дай се направим мина. Оп. Не. Това не е пещера. Мина не трябва. Ние ще си намерим пещера. Това ли е пещера? Не. Хора, аз имам да спра мина. Добре, па ще купам пъв на Тео мината. Ай, сега кошкайте. Ама аз